Допълнителни превантивни мерки срещу разпространението на коронавирус се въвеждат във всички населени места в област Стара Загора. Въвеждането на вечерен час обяви с заповед областният управител Гергана Микова. Това стана ясно по време на брифинг на Общинския оперативен щаб в Стара Загора. Вечерният час влиза в сила от 0 часа на 1 април. Вечерен час от 21 часа до 5 часа сутринта, като подчертавам още сега, за да избегнем излишните въпроси, тя няма да хваща тези, които работят по медицински причини и всички онези, които са допустими по заповедта на здравния министър. Кметът на Стара Загора Живко Тодоров обяви, че се подготвя заповед, с която се въвеждат нови ограничителни мерки. И навън продължават да обикалят хора, да нарушават всички тези разпоредби, които са дадени, значи, че ние трябва да отговорим с съответните действия. А те ще бъдат глоби навсякъде. Ще бъдат повишени мерките и в ромския квартал Лозенец, където отдавна е въведен вечерен час. Ще започнат редовни проверки на лицата, които имаме информация, че нарушават общата дисциплина. Така че тези хора, за които имаме информация, ще бъдат проверявани. Тези пък, които трябва да спазват карантина, също се следят от МВР. На 31 март беше обявен първият случай на заразен с коронавирус в Стара Загора. Става въпрос за мъж на 81 години, постъпил в клиниката по ендокринология в тежко състояние по отношение на захарен диабет. Установена е и двустранна пневмония. Настанен е в специализирания сектор в клиниката по инфекциозни болести. Всички от медицинския екип от ендокринологията, които са контактни, са изследвани и ще останат под домашна карантина.